Здравейте! Аз съм Марко Лутяри и днеска ще ви правя една моята интересна рецепта. Знам, в България се правя много пълнени чушки, но днеска ще я приготвим по моята начин. И ще ползваме болоньезе сос на дерони. Ще използваме зелени чушки, ги режем на половинка, ги чистим отвътре, оставаме горна част. Приготвяме един тиган, малко зиктин, почваме да приготвяме болоньезе. Има смес. Сол и черен пепер. Го спържаме добре. Кога приготвяте кайма, няма нужда да добавяте още допълнителни поправки, както лук, моркови или нещо другото, защото в самия буркан има точно подходящи поправки, точно да правим тази вкусна и лесна рецепта болоньезе сос. Да се редуцира съвсем хубаво от соса заедно с кайма. Настъргаме кашкавал отгоре. Пускам ги в фурната на 190 градуса около 15 минути. Чушки са готови, извадам от фурна. Иска да се насладите много вкусна и лесна рецепта, много бърза. И това е точно подходяща за вас. Чушки с сос болоньезе от шеф Марко Лутяри. Пожелавам ви бон апетито!